Здравейте, Везни, това са вашите карти за месец февруари, за да видим какви събития ви очакват през втория месец на 2020 година. Ами, по картите бих казала, че ви очаква един малко по-сложен и по-напрегнат месец. Основната карта тук, вижте, е справедливостта. Вижте тези двама как се карат и така стоят пред вратите на съда. Така че може би някой от вас, на някой от вас им предстои развод или подялба, или работа в такава институция съдебна, работа с юристи по подялба или по така по разстрелване на договори, бракоразводни договори. Така че един доста напрегнат месец на изпитания и така на спорове, бих казала също така, намерене на претегляне и така на осъждане и чакане на присъда. Тези неща тук, вижте, шестица чаша и десетка жезли, става въпрос за за едно разминаване в случая. Става въпрос, някой си тръгва от някого, но пък тук има чувства и бих казала, че са замесени по някакъв начин и деца в случая. Възможно е така да се върнете към дома или към минали неща, към спомени от детството. Да се върнете така да обърнете внимание на ваша баба или пък на възрастен роднина. Така че много е възможно да има замесени деца, да има замесена и някаква дама, в случая от водна стихия, Риби, Рак или Скорпион. Но и към края на месеца виждам една стабилност в материален план. Но тази подялба тук може да става въпрос и за някакъв имот, или пък за някакво наследство, ако свържем тук бабата. Тази карта всъщност тези спорове, така че възможно е да става въпрос за потялба на имот или пък наследство от родители или от баба или от дядо. Ангелското послание е свеж въздух и забележете, на картата също е изобразено дете, майка с едно момченце, което, нали, отиват на пикник. Така че възможно е така да прекарате хубаво време с вашето дете, да излезете, да се забавлявате, да отидете някъде на разходка сред природата, дори е препоръчително да отидете. Възможно е и да започнете наново отношенията си с вашето дете, ако сте били в едни по-обтегнати отношения. Но февруари за вас, Везни, специално така ще бъде доста по-напрегнат от обикновено. Но пък и знаете, че сега в момента транзитните планети преминават през Козирог, пък те квадратират вашето слънце, така че не ви е леко в момента. Но пък се надявам нещата да се оправят и всичко да се подреди, така че пожелавам ви прекрасен месец февруари.